И я джак бак, що ти не прямо в руше. И кам, нищо от има в руше, ама с кърме. Да. Ама ние ще се върнем. Ние отидохме, то той саме, че лекаря каза, трябва да останете. И той вика, що останем. Викюра, кай ще останем, дитето? Висай при майка ми. Тя какво ще го прави? Нема телефон, нема като сега. И стана, се обадих на сестри ми. И да докара дете? Да ти да каже на мами ни, че нема да дойде, какво ще го прави, да вземе дни да прясно мляко, да го свали да нарани. Като се додох и баща ми казва, вече не напипаш детето. Аз ще го изгледам. Твоето дете? Да, моето дете. Не напипаш детето и аз ще го изгледам. И стисни си палци хубави и гледайте да се оправите. Живота да се оправите. И ми стана криво, ама не казах нищо. Аз никакъв път не съм отговарял на баща. Може да му нагърби колкото ще. Тъй малко са начумяр. Не ми е хубаво, но си мълче. Пък се срами и тя веднага цап. Да. И додох ми, то са радват дете на мене. Остави ми тук, където да ми седи. Аз всеки ден плача. Като иде някой жена с количката и неговата количка, плаче. И рога, сега защо плачеш? Майка ти няма да го остави гладно. Това е вярно, ама то ти си майка. Не знаеш, ти си майка и тя е била майка на тебе. Да. Няма да го остави. И тук пораса, късана за първи клас, аз ги взимах. И дете и ги донесах в града. Ното беше първи път, аз пък ното въобще не водеш на училище. И той вика, аз искам да отида при майка си. Вика, аз съм ти майка. Майка ми на село. Кво да кажеш, айде? Майка ми на село, какво казваш, ти си майка? Майка е на село. И почна първи клас. И аз сега го обеждам, той още се пообежда малко пак против зала и казвам, бе, как ще стане, бе, Георгия? Той да не ме приема за майка, и към, буй стои, па. Нищо да ми каже малко. И един ден учителката, какво ги питала, че той казал, аз имам две майки. Учителката. И как ще имаш две майки? Ами нята майка на село Потена, нята майка е тука. И защо имаш две майки? Имаш ли двама татко си? Не! Един татко имам, две майки. Тя си може да разбере. Тя като ти е жарта да го предиде. И учителката е питала да разбере, да не напълна всички и да му викат, че не имаш баща или майка. И тя казала, те порасваха на село. И аз отивам в събота и неделя. И се, като се тръгна да си дойда в Силистра, все се крие, да може да избягам от тях, да пълна се плачаш и ги кажа, ах, майко, майко, пак си избягала. И той знае сега две майки, викам. И той ви кажа, аз имам две майки, две майки. Цяла година мина да ви кажа, че има две майки. Можеш да. Той е свикнал детето. Много лошо беше. Тъй, че... И тъжно ти е било, трудно ти е било. Няма, не е хубаво. Хубаво да се гледа децата. Да. Като казвам аз на Георгия, що съм била тъй глупава? Замисли детето и си стои вкъщи дори като имаш майчинство. Стои си вкъщи. Гледай детето. Гледаш, аз съм тръгнала да работя. И сега нека в козана, те с които ни работиха, взимат повече голяма пенсия от мене. Аз като съм работила тази година, какво взимах? Ми дадаха от мъже и ми отрязаха манчата, защото много ми дават. И ми каза, ама запиши се, аз ще ти носим манчата. Ека не иска.